кога потребителският кредит е добра идея. Основен акцент в работа на търговците на MoneyShop е да презентират потребителския кредит като краткосрочен финансов инструмент пред нашите клиенти. Най-добра идея е да бъде ползван потребителският кредит при неотложни нужди, например повреда на електроуреди, ремонт на личен автомобил, битови нужди или недостиг на финансов ресурс до работна заплата. Най-голямата полза на кредитите в MoneyShop е, че клиентите много бързо се здобиват с финансов ресурс. Второто много важно нещо в това направление е, че е липса бюрокрация, и на трето място бих добавил, че условията, които предлага MoneyShop, са много гъвкави. Не е добре да ползваме потребителски кредит, когато чрез него финансираме покупка на луксозни стоки и услуги, когато нямаме ясна визия как ще бъде обслужен в бъдеще време, и не по-малко важно е, когато бъде ползван за рефинансиране на други задължения. Основното предимство на MoneyShop, което всъщност ни отличава от останалите конкуренти на пазара, е, че ние си партнираме с част от най-големите банкови и небанкови институции. Благодарение на това ние предлагаме индивидуални условия на всички наши клиенти.